Има ли такова животно като съдбата и какви са последствията от нея? Къде е свободната воля, ако да? Ами, отговорността. Не заедно с Стоян Ставро и Валентин Калинов сме предопределени да си говорим за нея и разбира се да се насладим на драматичното четене на Валю. Приятно гледане! О, Фортуна! Като лунен скрък кръг ти се променяш, ту нарастваш, ту погасваш или къси сменяш. Житието ни проклето плаши умовете и стопява всяка слава като ледовете. Ти свирепа и нелепа, колело неспирно, злобен жребе и непотребен, вечна нестабилност. Ти незнайна и потайна и над мен блестеше, по игра си, и сега съм гол и безотешен. Поглед свеждам без надежда, всичко е далече. Радостта ми, горестта ми са на празни вече. За играта на съдбата, в този час свирете. Всички силни и безсилни, с мене заплачете. Това да не е обидине, аз знам кое има нещо. Не знам, аз вече плача, между <същ> другото. Плача, защото е 10 без 20 а и ние мисля, сме че... А ние сме едва в началото. Това е първа хилин, започваме. Да Но според мен то това не е било съдбата. А... <сък> Кажи сега, Вана, музиката, е музиката, която чухме е добре известна на всички. Това е произведението О Фортуна, с което се открива сценичната кантата Кармина Борана от Карл Орф. Но малцина, според мен, знаят за какво се пее в това произведение, в тази сценична кантата, в първата част. Става дума за едно стихотворение от така наречения Борански песенен сборник или на Борана от 11-12 век, написано на латински язик, което, както чухме, представлява едно обращение към съдбата, към фортуна. И това ми се стори като добро начало за днешния ни разговор, посветен на темата за съдбата, пророчествата, презнаменованията mm. и така нататък. И наистина ми се стори любопитно, че това произведение е толкова изпълнявано. То mm. е в някакъв смисъл дори шаблонизирано, звучи много драматично, епично. изключително епично, мощно, завладяващо. Но всъщност, темата, за която, темата, за която се пее, нещата, за които се пеят, са не по-малко завладяващи, епични и могъщи, а именно става дума за. Силата на самостърната. А, този превод на кого е всъщност? Този превод, благодаря ти, че ми напомни, този превод е на известната българска преводачка и поетеса Боряна Кацарска. От латински язик е направен. Самото произведение на Карл Орф състои от 20 на 24, ако не може паметта. Като първата и последната част се повтаря, т.е. то започва со фортуна и завършва со-фортуна. Со и 24 е такива номера, посветени на. Съдбата, любовта, греха, земното, небесното и така нататък. Народна поезия, така ваганска поезия, съхранена в, а, а, абатството на, в абатството в Бойерн, един град в Бавария, от 11-12 век. Не. На латински язик и не само на латински, има и на, на народни язици съхранена, съхранена поезия. Карл Орф, 36-та година. Впрочем, ако чувате някакви такива податки към национал социализма mm. и така тази тип естетика, mm -hmm. може би не сте съвсем заблудени, 36-та година прави, създава създават тази сценична кантата Кармина Борана, която е най-известното му произведение. Те се чуваха валкириите там, да речената идваха <съпроси> там с колесници, неща, тегава работа. Да, Но... обаче интересно е, че наистина това обръщане към съдбата, нали, понякога и с проклятие, понякога и с плач, нали, такова, е много характерно. Да някакси мен не си го представим точно тази епичност, нали, някакси човек има нужда да се обърне. Защо на мен, нали, никога Или... не е положително, никога не е. Ех, благодаря. Е, да. Точно това исках съдба, нали? Мерси. Нико... Винаги, винаги, е такова... Винаги е тегаво, бе. Винаги е с някакви... Си... така стане? Или ако не е тегаво, е най-малкото иронично. Аз се сещам за един момент в uh, Едип Цар, малко преди да се разкрие uh, Ужасът, който, който е завладял Едип, той казва: Аз съм син на щастливата съдба. И малко след това се оказва, и това е голямата трагическа ирония в случая, че всъщност той е син на щастливата съдба, но, но е нещастен син. Но е всъщност нещастен. Много твърде, <laughs> твърде нещастен, нещастен, нещастен син на щастливата съдба. Да, Едип царе. Типичен пример, нали, точно, за игра с съдбата, mm -hmm. нали, някакси, дали можеш да, защото според мен та, дали можеш да преодолееш съдбата си, в крайна сметка, много такива, това е основата на много трагедии, но, но то е свързано с голямата тема, която ние по друг повод искахме да поемем, но няма да влизаме в нея, но все пак да е ясно, че сянката на съдбата е свободната воля, нали, така, да. това е тази любима твоя тема, така че доколко ние сме свободни, всъщност, е, е... по друг начин да зададен въпроса, звучи, нали, има ли съдба Починяваме ли се на съдбата? Каква ни е съдбата? Може би първо ти е свързана с темата за детерминистичната вселена, нали? и след това евентуално има връзка с свободната война. Но самата идея за съдбата е свързана пък с въпроса за детерминизма. Mm -hmm, и аз всъщност предлагам, може би трябва и да започнем с това, когато си мисли, освен, че се сетих, че добре е да започнем с, а, с стихотворението, то е хубаво, интересно, има някакви теми, с които ние ще се връщаме по-нататък, но а, все пак, а, какво имаме преди когато говорим за съдба? Уху. очевидно имаме предвид някаква детерминация. Въпросът е обаче каква е тази детерминация, защото веднага може да посочим най-малко две опозиции или две понятия, които са опозиция на понятието съдба. От една страна можем да говорим например за каузален детерминизъм и това е възгледа за това, че творението или нашият свят се състои от вериги от причинно-следствени взаимовръзки. Тези вериги от причинно-следствени взаимовръзки, обаче могат да бъдат опознати, анализирани и овладяни. И това е в някакъв смисъл задачата и на науката. Тя просто овладява каузалността, инструментализира, използва я, тя започва да предвижда следствие по техните причини и така нататък. От друга страна съществува у нас детерминация, която можем да наречем провидение или промисъл. Тя е свързана, разбира се, с един теологически смисъл, с целта на творението, целта на божественото домостроителство, както се казва, и ролята на човека в него. Това, което обаче отличава понятието съдба от понятието провидение и от понятието каузалност, е това, че за разлика от двете съдбата, поне в един типичен свой е, вариант и една типична класическа своя фигура, се представя като нещо, което е неуловимо, неизбежно, непознаваемо, непроницаемо, и тотално. А, за разлика от каузалния детерминизъм, който науката може да схване, да опредмети, да утилизира и да овладее, за разлика от а, божествената провиденциалност, която в крайна сметка в нея е под залог по спасението на човека, спомняме се онзи стих от Св. Писание, който се казва «И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни», а, тоест и в двата случая по някакъв начин предполага активната намеса на човека или преображението на човека, трансформацията на човека, нещо, което се случва с човека и с неговото участие в света, то при съдбата нямаме нищо такова. Тя е чиста форма на несвобода, гнет, подчиненост, обезправяване на човека и в крайна сметка дори бих казал обезчовечаване и отчуждаване на човека. Не, всъщност. Едип станал ли е свободен, като е познал истината за себе си? Ли, а, сега? Ама <laughs> това, което а, аз казах, е да, свободен. Да, разбира се, разбира се. на християнството е причудило доста христиански неща христиански, нали? да. Да, в съдбата, защото има предопределеност и в християнството, но това не е съдбата. Някакси е съдбата, според мен, е по-древно, наистина. <laughs> древногръцко е, в крайна сметка, понятие. Е много по-интересно от даже... детерминизма, човек. И може е преди, съответно, древногръцките схващания. Да, спосва. да, има е преди, но, но, тя е свързана с душата. Изобщо тя е много, много богато понятие е много по-интересно от детерминизма, си призная аз, нали? защото детерминизма е много суха работа. някакви закони, някаква каузалност и така нататък. Тук има субективност, има ини божества, па има ини божества на тях, па има ини поколения, па има една, която и на самите божества налага някаква съдба. Тоест съдбата се оказва, че нещо, което. Не, не, много по а, история. Ще... Бе, няма. Абсолютно. Много Абсолютно. Много а, каже, че история. съдбата е много по-интересно понятие, защото в него има освен обективни причинно-следствени връзки, има и много субективни решения, отношения, отмъщения, къвги, противопоставяния, конфликти, драма. Драматургия. Драма да, да е драматургия. Смисъл, има причина, в крайна сметка, да гледаме филми с наративи, а не да четеме нали, сборника за линейна алгебра mm. и аналитична геометрия. Mm. Нали, защото просто наративите са по-интересното нещо. И е, да, и друг, друг, друг вид предопределено е това. В нали, смисъл наистина, защото тя предполага. Все пак, съдбата не е нещо толкова фиксирано. Да, в Едип цар, да речем, нали, се указва, В крайна сметка, колкото и. Това ми винаги е било много интересно. В колко много разкази, не само в Древна Град, някой подхвърля някакво дете, вместо да го заколи, защото това ще ядоса е боговете, нали, го хвърля някъде, уж да се отърве от него. Ма внучи ли той ще уби баща си, дядо си ли ще уби кой? И си ги подхвърли, те всички ще оцеляват. Не се научиха. Нали, бе, Моисей, не се Кой се Аз не знам някой герой, който нали, в крайна сметка се затурн, не е бил подхвърнал. Да. So, uh, нали, това е много любопитно. се опитваш да избегнеш съдбата си по един такъв тактически начин, мек, лек mm -hmm. начин. Нали? А не просто да го убиеш, защото ще вбесиш и тогава съдбата ти очевидно няма да се сбъдне или поне ще се трансформира в нещо още по-опасно. Тоест, съдбата е нещо, което uh, хем е предопределено, хем подлежи на някакво предоговаряне, до някъде. И, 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 хората в трагедиите, нали, така както ги представят, разбира се, тези литературни се пак източници, предлагат именно такъв опит, нали, освен хюбриса, който казва, това не е за мен, обикновено хората опитват се да договарят. Това са малко 40 стъпки, нали, като ти дадат някаква смъртоносна диагноза. Нали. Минаваш си Четири ли бяха или пет бяха, май пет. А, нали, минаваш през тях. Нали. Тоест, опитваш се да се договориш с съдбата, да я проклинаш, нали, о, ти мръсна съдба тук и те нататък. Или пък най-накрая нали, някакси а, се примиряваш смирението, което според мен е християнския отговор на, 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 на предопределеността. Нали, някакъв начин да живееш съдбата. Но така или нали, иначе, съдбата не е толкова фиксирана като детерминизма, според мен. Тя е нещо, по което може да говорим. Ми... И да, да се договаряме. Аз съм съгласен, но бих казал, че това, което ти казваш, сякаш ми изглежда на мене малко по-късно като модификация или като тематизация на съдбата. Mm -hmm. Защото, а, значи, когато говорим за съдба, и ако се върнем там, откъдето според мен и ние основателно започнаха именно мисленето на древните гърци. Ние трябва да кажем, поне най-малко два, два, два происхода има, има съдбата. Единият е биологичен, и това е редът на живота, който, е, на който не подлежи на овладяване. Какво имам предвид? Има жизнени процеси в нас, които ние не можем да овладеем. От неоводеимостта на тези жизнени процеси, а дишането например, кръвообращението и така нататък, mm -hmm. следва и това, че са възможни резки събития, злополучни инциденти, впрочем и те mm -hmm. и сега са а, се нарича mm -hmm. дори по този начин, като съдови инциденти или сърдечно-съдови инциденти, в които хората извън се оказват, че са внезапно смъртни, ако цитираме онзи афоризъм на дявола от майстора Маргарита. Тоест човекът винаги а, насред сред живота си е всъщност в лапите на смърта. Тоест, от тук идва. Mm. Идеята за един ред, който е чисто биологичен, това вържи разбира се, и за нагона, за инстинктите, за а, метаболизма и така нататък, от който ние не можем да избягаме, но който ни е хванал. От друга страна, има го и чисто социалния ред. Ние сме въведени в един свят, на нас ни е дадено едно име, ние сме записани под един граждански номер, в който ние функционираме, но това не е станало по наше по по искане, по наша воля, т.е. ние сме носители на нещо, което ни е дадено, ние сме въдворени в това битие и ние трябва да носим последиците от това. Никой Тоест, не е избрал издвата, да е тук. Да? Никой не е избрал да е тук. Тоест, и двата случая, случая. защото си бащицата на подкаста, именно бащата, именно защото си избрал, защото, избрал ти за ти си бащата. да Бащата. Точно така. Айто, фауса. Нали знаеш, това е де синовете си, така че тук почва да се значи, чупи. Да... Но така yeah. или иначе, из двата случая става дума за един ред, в който човек yeah. е въдворен, но който той не може да контролира. И този ред е всепроникващ, Тотален и неизбежен. Mm. И мисля си, че ето тук е основата, от която постепенно започва да се, да се диференцира понятието съдба. За да се стигне mm. до такива афоризми, като например, че човекът сам е Ко ковач е на собствената си съдба. Но това е доста по-късен, това е римски афоризъм, който mm. е доста, доста, исторически доста по-късно е роден. И, в някакъв смисъл и. По сходен начин борави и кармата със съдбата. Нали? Защото си тези неща понякога се използват в комбинация. То е някакъв нонсенс на нали? някой. Следваш, че съдбата е нещо, което е неместяемо и, и фиксирано, то тогава не може да има карма. Но равно, ние също си говорим mm. и за карма. Нали? Тук направо си нещо лошо, съответно, тук нещата ще се върнат. съответно си имал все пак някаква воля, някакво поле за маневриране в рамките на, твое, mm -hmm. на това, което ти е писано, но тук ще се балансира в съраната. Yeah. съответно ще ти бие Шамари. Yeah. е. To но отново много хубав наратив. А, мисля, аз оценявам. Това е, не, е много важно. Това, е това е, друга форум, трансформация на съдбата. Всъщност, защото тя води точно към съда, към страшния съд и така нататък. Нали. който обаче е под формата не на някакво еднократно изключително събитие, нали, време, кризис, нали, такъв особен, а, както на ток нали, много добре разграничава, нали. освен Кайоса и Хронос Хроноса, и той е кризис на страшния съд. Но така ли, иначе. Извънредно положение на съдбата. Страшния съд а, uh, абсолютен кризис на времето. Няма време, не, а бе, време идваш и кажеш какво се, отчиташ се и отиваш, нали, къде отиваш, не е ясно, обаче край. А, тоест, има някакво, докато кармата е, кармата е не кармата и кармата може да кармата, кармата В някакъв смисъл, тя <laughs> всъщност, тя, тя тече. Кармата е <laughs> карма. Кармата е карма в някакъв смисъл. Тега, да. Еми, защото тя е дадена на човека и той е въдворен по този да, начин, свързан да, с майченото кай, тяло. Мисля, кай. Тя, че засукахме, правилно. Да, да, засукахме. Но не исках да кажа, че. Засукахме нали, тя, съдбата. Съдбата вече засукахме се. Засукахме съдбата за вимето. В името на съдбата. Добре, аз... Не в името, в... името на да съдбата. В, името, в... в името... Dáki, да кажем, се да отказвам във ваша полза. Да, Отново да се извиниме на нашите слушатели, че просто нали, така, така ще работи този епизод. не, имах предвид, че съдбата е нали, някакъв план за тебе. Това е проект. Имаш проект. Демекси архитект. В да. докато... Кармата е нещо, което вече вкарва идеята за съденето, т.е. за отмъщението, mm -hmm. всеки ще си получи своето заслуженото. Не случайно like и в български язик нали, това се вижда, тая връзка между съдба и съд. Нали, те свързани с съдовете, тук, нали, в които се слага нещо, съд, нали, кръвоносен съд. А, това не е, не е съд, който носи кръв, т.е. съд някакъв съдя, който е окървавен. Нали, става въпрос за нещо, което вмества. Нали, това, което казва, че ние сме въдворени. И точно това мога да го видя и в съдбата. Не. Съдбата е съд, в който ние сме въдворени. А. А, но този съд е предварителен, т.е. преварваш някакси и ни казва ето това е, давай сега, в тази структура помести живота си така, както ти е дарено като възможности. Това е положението. Все пак можеш да местиш някъде, но най-накрая ще убиеш баща си и ще спиш с майка си. Докато в един момент трансформацията, а да, но, но в един момент съдбата се оказва нещо върху което и това е някаква битка между боговете и хората нали, за, за това да е Нали, в крайна сметка човека. Нали. Деец през нали, това ковене uh -huh. на съдбата, но той става малко по малко. Не става веднага щука и кова съдбата си, всъщност първо я е модифицирам. Първо се опитвам да, да е мръдна, наляво, надясно. Нали, това става през концепцията, това няма да стане в моят живот тук и сега. Следващия нали, душата, която след това се избира, или не се избира, ако е герой и проче, дори и в хадес, Нали, има такива нали, трябва да изчистим и тазер, който ти бях казал, че ми се струва, че подходящ да бъде ком, коментиран тук, но а, съдбата започва да се превръща в нещо, което се отлага, което се някаква база, някаква реципрочност се залага за напред и в един момент от история се пръща в бъдеще. Нали? Това е разликата според мен, защото тръгна от там между съдба и карма. Нали? Mm -hmm. Смисъл, а, има го това изместване, което дава възможност вече за някой, който действа, а не нещо, което само се случва. Не поведението mm -hmm. е в, о, водещо, а дееца ще започва yeah. да. бъде важния субект и там идва отговорността, вината. Цялото юридическо мислене нали? за, за субекта Нали, идва през тази трансформация на съдбата като нещо, което е продукт на действията на един дец. Нали. Така че борбата срещу съдбата е била много важна и в юридически контекст, как да кажа. Нали. Не случайно съда в някаква степен е контрапункт на, на това, което съдбата кове. И формирането нали, че... на индивида като цяло. Да. А, това, което каза е, това, което каза, е изключително интересно, обаче аз виждам и един много още по-интересен и любопитен парадокс да го разнищим. Значи, ти каза, съдът е обратното в някакъв смисъл или коректив на, на съдбата. М. Но е интересно, че думата съдба разбира се носи в себе си идеята за съдене и за съд, но всъщност една от най-разпространените традиционни идеи за съдбата е това, че тя е сляпа, М както и темида, и темида, а впрочем в един от митовете една от богините на съдбата е дъщеря на Темида, не си спомням коя точно, но това няма значение. Въпросът е, че съдбата е сляпа, означава, че тя въздава без оглед на заслугите. Това означава, че на онзи, който е добър, тя може да му даде лоши неща, а на онзи, mm. който е лош, тя може да даде добри неща. Незаслужено. За... незаслужено. защото има един постоянен кръговрат, една постоянна изменчивост, една постоянна неконтролируемост, в рамките на която човекът е абсолютно обезчовечен, деперсонализиран, той е изваден от всички негови морални, онтологични и каквито и да било от други обективации. И това е много интересно. Тогава а, не се ли показва, че съдът всъщност прави именно онова, което съдбата не прави, защото съд, съдът съди но, на някакви основания. Но, но а той е съдбата... безпристрастен. Тоест, съдбата а, в този смисъл се родее, нали не случайно и ти ми да е сляпа, защото тя а, е безпристрастна. Тоест тя дава това, което трябва да даде. Дали това е заслужено и кога е заслужено, какво точно означава заслужено, дали е виновен. При съдбата вина няма. Едип няма никаква вина. Тоест това прави трагично цялото нещо, което се обяснява там. Живото не е процес. Нали, просто, да, такова е положението. Сега никаква вина няма. Дори, дори има някаква вина, тя е вината в поколенията. Много често има такава вина в поколенията. Някой някъде е направил нещо и там е целият род, родовата съдба, нали, край. Всичко е. И ние се М -м -м. чудим сега, точно човек, се мъчи. Така. При Едипет, при е така. Да, и не само при него. Да. Нали, много често. Нали, но, но той е вината е закопана някъде далеч. Mm. И всъщност той, който страда, реално няма никаква вина. И това е част от нашето съчувствие, част от нали, но прави трагедията толкова специфично нещо. Нали, а, да, за да може да преживеем при, при, катарзис. Нали, но а, а, това нещо, въпреки всичко, е дадено. Тоест, то е раздадено по някакъв начин. И никой. ето сега, дали щеш ще да е Дип или е някой друг, ако беше син, щеш ще да му ударим. Това е безпристрастност. Значи съдбата действа като съда. Щом като така е казано, щом така в закона, защото закона е нещо, закона между другото също се родее с съдбата, защото закона е така както е казано, така, написано е съдбата също в някаква степен е оплетена, като думичките, нали, както нишката на съдбата, нишката на закона текстила на съдбата и на закона. Нали, има го това нещо и съда просто го казва. Съда в някаква степен, съдята по-скоро, не съда, защото съда е място, където тая нишка идва и я гледаме под лупа и казва, ага, ето така ще е. Нали, за конкретния човек, нали, извършен от него престъпление, нали, това е мястото, в което ние просто изчитаме онова, което ще трябва да се случи. Нали, при и нямаме никакво пристрастие. Тоест, нали, това, което пише, така трябва да бъде. Да. И затова сме слепи, точно както съдбата. Но има, има една голяма разлика, да, според мен. И това е тя и в следното. Съдбата е присъда само с диспозитив, без мотив. Mm -hmm. И това е голямата разлика. Не може да има, мисля, че ще потвърдиш, не греша, не може да има присъда, която е, в която мотива и диспозитива са отделени. Тоест .е. няма мотив. Докато съдбата никога не мотивира. Това е класическа представа за нея. Тоест .е. тя дава, но ти не можеш да я питаш защо, как, на какво основание ти не можеш да обжалваш пред по-горна инстанция. То в някакъв смисъл съдбата е, вече присъдата. Mm -hmm. Да, тя и при той, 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 той е преди и живота, изпълнението да, на съда. Точно така. Точно така. Но тя е само диспозитивна. И точно това, тази трансформация, за която ви казах, е това обръщане. Всъщност, чрез Конституцията на съда, нали, на практика, за да имаме дейци, а не просто изпълнители. Защото ако Еди просто изпълнява нещо, което е написано. Нали, Драмата е изцяло в това, че той не може просто по никакъв начин да преодолее написаното и каквото и да се случи, той ще страда нали, от съдбата си. Докато ако той стане дец, нали, тогава вече присъдата ще е накрая. Ще дойде страшния съд. Нали, не случайно нали. древните гърци нямат страшен съд. Имат в е, митът за Ер, имат едно място, където все пак има един съд и там има и не трима съди и така нататък. Той все пак го съдят. Но а това е вече част от трансформацията, според мен, защото в този съд вече това има значение за след ти пиеш от там една река, забравяш всичко и душата ти отива в един друг живот, обаче е имало една присъда, която не мога да мръдне. Тоест някакси вече от там нататък има пренасене от единия живот в другия, благодарение на душата. Тоест душата която в някаква степен се родее като понятие с вината, нали, е трансгенерационно. Тоест ти трябва да миниш друга генерация на душата си, за да можеш нали, някакси да, а, капитализираш а, и усребриш онова, което предишния си живот си направил, нали, Под формата на карма, да речем, нали? Накар, че това е вече съдба, нали, в... Има го това нещо в мита на ер. А, докато накрая, нали, вече християнския морал, тук много бързаме, така много... Това не е, много мога да го теоризирам, защото съм го мислил, нали, наистина, но mm -hmm. тук го направих на един такъв спринт, че на практика не знам точно какво казах, но страшният съд накрая вече го концептуализира това много повече, защото вече нямаш втори шанс. Нали, живот на е... живот и смърт, е, се казва, съдбата ти е в страшния съд, нали? това вече е другата крайност. Нали? ако съдбата е в в начало, страшния съд е в абсолютния край. Съдбата е в абсолютно начало, страшният съд е в абсолютния край. Митът не е посредата, нали, пред такива древно източни по-скоро концепции за преражданията, които ти дават шанс нали, да повториш, така да каже, да имаш няколко опита. А Одисей си е избрал обикновен човек да живее, що не е в смисъл. Mm. А, искал си това, нали, защото е имал възможност да избере обаче. Някои не могат да избират, ако не си герой и проче. Така че има и трансформации, в които първоначално имаме съдба, най-накрая имаме страшен съд. Имаме страшна съдба, бих казал, страшен съд. И посредата имаме и така как да кажем, нюанси, в които Съдбата става по-малка страшна, съдът не е толкова страшен, е, защото гражданският съд не е чак толкова страшен все пак, но има един много страшен съд. А, да. така че има, има, една трансформация между съда и съдбата, която. Един само страничен коментар. Винаги съм чувал, защото на български е страшен съд. Защото не е, като Защото е страшен, защото в буквалния смисъл на думата е страшен. Прямо на английски Judgment Day. На английски е последен или пределен. Да, това ми лас, защо... Значит, защото а, страшен е по-различно смислово. Да, има разлика, вероятно, да. разбира се, им, има разлика, вероятно идва от, от, от преводите, от преводната да. традиция. А, но има нещо все пак интересно в прехода между античността има. и християнството. Много неща, То всъщност. Да. А, защото а, християнството посреща Наследените от античността категории с а, открита враждебност. Една от тези категории, разбира се, категорията съдба. М лактанци а после Августин ще положат огромни усилия а, за това да трансформират или да примирят най-малкото понятието съдба на класическата античност и понятието предопред... предопределение или по-скоро промисъл. <съкъл> което е характерно за юдеохристиянската християнската традиция и специално за християнството. Примерно, лактанци казва, че няма такава фортуна, тя не съществува, че това е демонски остатък, дяволски остатък от, от мисленето на езичниците и няма такова нещо. А, при Августин ще има един опит да се покаже по какъв начин това, което античните хора и езичниците наричат съдба, всъщност съответствено това, което се нарича промисъл или провидение. и това ще, така, ще намери своето разрешение при множество автори, но един от сравнително ранните автори е Боеци в утешение на философията, преведено на български, впрочем, също от Боряна Кацарска, която е преводачката на стиха, който прочетохме в началото, където Боеци противопоставя две двете понятия, понятието съдба и понятието провидение. А, така че а, от негова гледна точка провидението се превръща в един интегрален, статичен поглед към творението взето в неговата цялост. То е синонимно с Божият разум, който нарежда всичко, което трябва да бъде и всяко нещо нарежда и поставя на неговото място. Божият план. Божия план, но това се схваща в неговата неизменност, вечност и тоталност. Докато обратно, съдбата е конкретното тактическо поместване, разпределение, разгъване във времето, в това число и разгъване на причините и следствията на всяко нещо съобразно място, форма и време. Тоест, съдбата. Се превръща в инструмент, в особен оператор, още от боеци, особен оператор на божествената воля. Тя mm. е част от устройството на този свят. И тук това е много интересно. Боеци всъщност се закача за една мисъл, която може да се види още опрокал и у Ямблих, т.е. у неоплатонизма, а именно постепенното отъждествяване на понятието Ананке, Мойра, Хеймармене или както искате го наречете, това е думите за съдба, с понятието природа. И това ще стане особено важно през 12 век в шартерската школа, известната шартерска философска школа, когато понятието за съдба ще бъде онова понятие, което всъщност е медиатора между Бога и творенията. Това ще бъде природата, това ще е началото на научното мислене. И това е много интересно, как едно понятие, идващо от тъмната митология, религия и така нататък, в един момент става самата основа, чрез която може да се концептуализира. Порядъкът на творението, взет в неговата разпределеност, разгърнатост, последователност, суксесивност във времето, в термините на причината и следствието. И това е изключително интересно. В този смисъл, понятието за съдба е свързано и фундаментално свързано с генезиса на научното мислене и осмисленето обхва... и, и концептуализирането на природата. Да. Това е някакво обяснение за това как природата. Функционира. Точно така. Природата функционира през причини и следствия, hmm. детерминизъм. Този детерминизъм, той е различен от провидението yeah. в смисъл, че провидението го нарежда, но неговото осъществяване, разгъването на, на, на нареденото има го още при боеци, и после го виждаме и през 12 век в а, Бернард Силвестър и разни други тиери от Шартер и прочи, други такива философи средновековни. Това разгъване във времето е всъщност това, което се нарича съдба. И то е тук в този свят. То е тварно, то е иманентно. Иманент. Да. да. Тоест, планът е рамката, в рамките на което вече се разгъва. Физически. Да, само да ви, Съда, подам, да ви подам топката. Който може са. би все пак е важно да. да кажем, ние смесваме постоянно а, онтологическото мислене за съдбата, като порядък, предопределеност, в термит на причина, следствие, свобода, необходимост да. и така Със нататък. Етическо, с етическото да и моралното. Да. Тогава, когато мислим за личния дял на човека, за неговата лична участ, за това, което на него му е отредено. Впрочем, това да. е може би голямата разлика или една от разликите между фатум и фортуна. Фортуна е винаги свързана с човека в морално-етически смисъл. Това, което му е дадено, то се завърта, то се преобръща и така нататък. То се кове, както mm -hmm. казахме, докато фатума, изреченото от фари на латински говоря, е он, онзи порядък, в който ние сме въдворени и чрез който трябва да се справяме. Впрочем, едно от имената на този порядък е администрация. Едно от имената на този порядък е бюрокрация. Веднага се сещаме за кавка, веднага се сещаме за процеса. Това, впрочем, е парекселанс романа за Бюрокрацията като съдба и съдбата като бюрокрация, с която, разбира се, завършва със смърт. Ние сме говорили за Кавка за процеса, когато говорихме за абсурда, ако си спомням. Да, да, да. И за бюрокрацията сме говорили. Mm -hmm. И пак има и съд и съдбата. Точно да, така. Да. Да, да. А, ами аз за съдбата бих казал точно това обяснение, че показва нали, нейната воликост. Тоест имаш една част, в която си детерминиран, и друга част, в която имаш свобода. Нали, тоест. А, но етическия, етическата интерпретация на съдбата се опитва именно да ти предаде качество на дец, защото mm. реално, иначе ти си потока този онтичен mm. поток на, на, на случващото събитие, нали, то е нищо и, и половина, нали, в което ти просто течеш. За да изпътнеш, за да има субект, който нали, да организира около себе си mm. някаква, някаква етика, нали, ние трябва да, си, да измислим някаква друга форма mm. на съдба. И трябва да можем да договаряме по нея. От това до голяма степен е Аксиомата в етиката, защото иначе то е нонсенс. Нали, толкова нямаш опция да избираш, нали, то съответно не може да има добри или лоши действия, не може съответно да е нещо, което е. Ам... смисъл. Да. Не може да се обезпечи практически. Което, между другото, и, има според мен някакъв разговор за това нещо, но може би малко по-нататък ще го Да, да, едип, примерно, какво е, как, кое е добрия едип? Кой е добрият едип, примерно? Айде да речем етически анализ. Рядко съм виждал, но не съм и чел толкова много, разбира се. Нарядко, кой, кой, ще е идеалният модел на поведението на едип? Какво трябва да направи той, mm -hmm. ние, ако все пак е някакъв етически ангажиран деец? Mm -hmm. Първо... Той е ангажиран, между другото, защото иска да управлява добре и да, да спаси града си от... Така, какво не, трябва да. Не, извинявай, да. че прекъснах, но първо, може би, не би следвало да убива баща си. Първо, би трябвало трябва да се... Трябва да се... Не би следвало, извинявай, не би следвало да убива. Не би следвало да убивам. убива. Защото там има... Прекрачване на една граница. В се оказва, че тази граница всъщност е най-страшната граница. Тя е пределната граница. Това е прерязване на връзката между син, баща и така нататък. Откъдето идва и наказанието и така. Така че едно от нещата е заложено ето тук. Тази невъздържаност, този hmm. гняв на Едип, който го кара на завоя. на завоя да убие Лай. Без да знае, разбира се, че това е, това е баща му. <сълзвър> а, ама имаше тезе или беше този, който убива дядо си, нали? в смисъл, който там пък въобще не иска да го убива. Тоест, .е. има случаи, в които а, а, дори да, да се откажеш, както Лай Лайпрем се отказал да има всякакви сексуални връзки с а, юкаста, да нали? нямат да не, да, да не заченат син, нали в <сълзвър> Обаче, нещо се случва на Пилса, нали? и така са пожелали изведнъж, <сълзвър> че всъщност не става работа. Нали, не можава съдбата ще дойде с пръста си и ще натисне един вид, той ще кае някой, той сам се е вкарал в такова състояние, че в крайна сметка да, да направи това, което съдбата го е направила, но, но го е предначертава. Но това е даже в някаква степен хюбриз. Кой си ти? че да се правиш на по-добър от забата и, нали, нали, в някаква степен да се опиташ да я изиграеш, да mm -hmm. я хитриш. схитриш. Нали, .е. няма да убиваме сега нали, цялата съдба, ще виж как нали, нищо няма направено. Нали, тук mm -hmm. това... кара вара, кара вара, аз па да Прилича убивам. и на Тантал, който и на Сизив, които измамват смъртта да, и да. които после биват наказани. Това е парексонанс хюбрис. И, и пролетей, нали, с прожирното да. .е., нали, Опита да излъжиш съдбата, като се въздържаш от поведение чрез скеза, нали, включително на сексуално, или ето да не убиваш и проче, всъщност като че ли не е най от гледна точка на древно древногръцката интерпретация mm -hmm. поведение, защото то, освен че ще накажа, т.е. пак ще отидеш до там, нали, че да се изпълниш съдбата, но ще е и по-тежко. Да. Нали, не, mm -hmm. тоест, То, не е много ясно какво е предписанието на следствие на тия... Yeah. Именно, точно, а това е етическата част. За, yeah, защото да. ако няма предписание, какво да правим? Но той може да самоуби. А не, какво ще еш да направим тогава? Ако той влезе и каже, аз знам съдбата, а, тук не ми се занимава, не мога, смирявам се и казвам, не мога да в манастир, защото просто тази опция в това общество е малко трудно. Нали, в изгнание някъде, ма, пак ще еш да го намери съдбата някъде и ще еш да до докато той ходи е на лов някъде, един кошум заблуден и ще еш да убие баща си. Тоест .е. пак ще еха да го наредят така нещата, че нали, се тъпа да отиде да уби. Той трябва първото нещо, което направи, е да се самоуби. Еми това не може да е етически избор. тоест, mm -hmm. .е. .е. за да преодолееш съдбата, ти просто трябва да няма човек, няма съдба, всичко е наред. Единственият начин да, да, преодолееш съдбата е самовиш, което би изглеждало странно. Това е по-скоро филм за Black Mirror, примерно, някаква интерпретация, да Ко ще се случи в този случай. Може би няма ти да ти позволят да само убиеш. А, и другия вариант е да се смириш. Което е християнски превърна. И, и какво означава, да се смириш? Кажеш ми, да не казвам какво малата му. Айде, когато става, ста, живее си. Пък ако го Божи, може да, да, да не да, обаче. Това, е християн, е. Извиняй, това не е, е. християнски, просто да. вариант. А, при стоиците, и ние по-нататък може би ще кажем няколко думи за Сенека, ще прочетем да. нещо, това все пак и е, стоическият императив. Включително и тривиализиран и клишеризиран а, под формата, аморфати, любов към съдбата, после принича и така нататък. Тоест, каквото и да се случва, ти да знаеш, че то се случва, защото не може да се случи по друг начин. Ти си част от този. Ред, от който не можеш да излезеш. Единственото, което можеш да направиш, е да приемеш, че това е твоята участ и да се опиташ да я носиш и да живееш безстрастно, без да се палиш, без да се а, вътрешно да се разпалваш, вътрешно да се бунтуваш срещу нея. Какво правиш? Чакам баща ми. Тошо, да го това в интересна истина ми беше и моят коментар, че равно може би. Полуката в цялото това да, нещо такова. не е като предписание за поведение, а по-скоро като осмислене на това, че така работи. Просто това е така. И съответно не е толкова инструктивно, за да си по-добър човек. Да, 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 няма етика, а е, да. че е просто животът е гаден. Само да, стоическ, да, да ти да. Да, да, да вметна защо да няма етика. Напротив, стоиците са тези, да. които гръцката стоа е тази, която първа започва да работи с деонтологични категории, с понятието дълг. Защото това хеймармене, това е термина, който те използват за съдба. Впрочем, на гръцки има 100 думи сигурно за М. съдба и на латински, но в случая думата е хеймармене, която, впрочем, се оказва странно свързана с думата Мойра, т.е. това е дял, част, нещо, което ми се пада и така нататък, но а, това хеймармене е разумно, то е логично, то е логос, защото онзи закон, който управлява мирозданието, е всъщност законът на разума. Цялото мироздание е разумно. Хегел, всичко разумно е действително, всичко действително е разумно. И в този смисъл всеки един дълг е всъщност разумен дълг. То е подчиняване на разума. А, затова ти не виждаш ли тук етическа етическа Да, но тя е Дейца е сведен до това да, да изпълни. Да. се написано. Да, да, Дълга. е да, прикамп, не да ли така? изпълни. Така? Ами, да, да, и това е точно тази автономност, нали, и така нататък. Прочи, може да се види, но, но, за мен тази концепция, а, нали, така както е представена, особено когато той страда а, от това, че не може да промени съдбата си и въпреки това, Uh, не иска и да се смири с нея. Uh -huh. нали, изглежда много по-етически, как да кажа, ангажиращо към публиката. За мен е много по-лесно мога да разсъждавам върху именно тая негова драматургия, свързана с това, че той не може да промени, че той някакси м иска да го направи, отколкото ако той просто се смири. Първо, че няма да има никаква драма в това. Нали, и второ, че няма да има никакъв дец. Нали, хубаво, да, може да кажем нали, а, така. Съгласен съм, че може да намерим някаква етика, която е свързана с стоицизма, нали? с това, че. Така трябва. А, не, мислиш ли, че тогава не може Но... да се роди тази драма на надмогването на съдбата, на понасянето, на извисяването на съдбата е... в, морален, в морален смисъл, като онзи, който не се пречупва, онзи, който изнася себе си, изнася съдбата на плещици, а не бива изнасян от нея? <сък> Като и, труп от сцената. Да. И, и, и това как ще завърши Едип, който нали, изнася на гърба Не, си. За, за, за Едип. Искам да разбира за как би ми изглеждал историята на Едип, ако той се държеше така, както боговете изискват от него. Тоест да убие баща си и да спи с майка си. Също, какъв е той Едип, добрия Едип, който изпълнява повелите на съдбата и всички са доволни? Има ли такъв е, утопичен вариант на е, цар Едип? Към, Трагедията, която обаче образцова по този смисъл, в този смисъл, че ето това етически е етически образцовия Едип. Какво трябваше да направи Едип според съдбата, ако той трябваше да бъде свой идеал? Аз не мога да го намеря. Е... Идеала на Едип... То тук по-скоро разговор беше само вътрешното може да, да е че то е... В смисъл дали го прави веднага или съответно с серия за обиколки, то изходът е един и същ. Да. Може да го прави с особено мнение. Добрия живот на Едип какъв е? Защото примерно гръците, философите особено говорят на нали, етиците. Добрия живот. Кой е добрия живот? Ами... Който той би живъл, Просто да изнесе какво да отиде и да убие баща си. Да се свършва. Или пък ще изчака какво е Но тук как? е другото нещо, че... Добрия а... живот е свързан с... С опознаването и с помирението на това, което се е случило. Не случайно за Едип обикновено се казва, че той проглежда Къд за си себе си и за света, именно когато си изважда, изважда очите. Така че. А... И, впрочем, накрая има едно особено помирение и това е по-късно и в Едип в Колон, в продължението на Едип цар, в който се описва вече той как е на края на силите си е, ослепен там, булбуждан сам нататък, но там се появява идеята за любовта, примерно. Там той на едно място казва една едничка дума, ми трябва да ви дам деца на вас и това е думата любов, която помирява всичко, свърза всичко и така нататък. Тоест, едно възвръщане има към, към, към децата, към Антигона в случая. Но това идва след това. Това не може да дойде То преди това. това. Да си pростi Да, но, възможно може би е прошката, прошката макар че в древното ми е християнско понятие, в смисъл не, не, много не, трудно бих не, намерил не, не, нали, не, не, не такъв изход нали, не. от тази дилема. Нали, да се прости човек, че в крайна сметка това не зависи от него. Да. Защото това е, между другото, според мен всички, които атакуват добрата воля, а, те вървят точно към прошката. Я. Воля е. а, свободната воля. Е, ми тя, да. Свободната воля е добра воля. Да. <laughs> Тоест, наистина, в някаква степен човек живее по-спокойно, по-добре с самия себе си, когато знае, че все пак нищо не зависи 100% от него. В крайна сметка. И ние не можем да вкараме това смъртното наказание, да речеме, доста по-тежко от съдбата сама по себе си, защото в крайна сметка няма човек, който е 100% дец на, на собственото си поведение, той е 100% виновен за това, което извършваш. Mm -hmm. Това като го отречеш, т.е. като кажеш, че няма такъв 100% дец, оттам нататък няма как да има смъртно наказание, което е 100% наказание. И, и това е много важно смирение, нали, да. когато съдиш някой. Но, но от момента, в който кажеш, че не е 100% дец, оттам нататък е почва да става малко странно. С процентите надолу. Това е една интересна дистинкция между така наречените изключително тежки наказания едно спрямо друго. Доживотният затвор без право на замяна, mm. чудовищно наказание и смъртното наказание, разбира се, също чудовищно наказание, само че има, има една малка разлика. Онзи, който е осъден на доживотен затвор без право на замяна, всъщност е осъден. Да не се променя. Осъдене mm. да няма бъдеще. Осъдене да бъде винаги в точката на своето провинение. Но не така. Е осъден е онзи, който е осъден на смърт, защото онзи, който е осъден на смърт, е осъден просто да бъде прекратен живота mm. му. Но това е нещо съвсем различно, защото с прекратяването на живота, всичко свършва, приключва е, и няма вече какво да говорим. Не така, обаче, е с до животния без, право без на... замяна. Точно така. Настояще, настояще без, без, замяна. без замяна, настояще без бъдеще. И mm. това в някакъв смисъл и не случайно много пеналисти и криминолози казват, че това е нещо, което е много по-тежко от смъртното наказание. Да, да. Все да още да кажем и това, че. Но... Все пак нашото... има възможност да бъде законодателство е... Да, има възможност има, да бъде има някаква надежда, но Но, на, надежда но, но, на но тя е изключителна. И като всяко изключително нещо не може да и се вярва. Е, той е присмъртно, Ти каза не има надежда смисъл. Мога да не проработят нещата. Да, може да се природиш в по-добър живот. Останеш се... пеперу да стои, не замисли се. А, <laughs> а, добре, а тук, а, все пак, мисля, ще те го вържаме и с, с тази тема за детерминизма по някое време. А, защото. Детерминизма според мен е малко... Това, което ти каза пълно, в началото, а, Валю, а, нали, че това е научния начин на мислене за неща. А, нали, съответно имаш някаква поредност от действия, нали, а, причина, следствие, mm -hmm. прочее, и ти съответно по този начин мога да дръпнеш нещата от сега до, нали, до началото на Вселената, нали, като някакви билярни топки се удрят нещата. Нали. И след това е много странно също и там, защото хем от една страна като гледаш макроскопично, да, то така работи до голяма степен смисъл, практически е някаква така нестихваща не поредност, но пък ние от бая време знаеме, че на фундаментално време mm -hmm. не работи пък а, а, така в съсредината. Така че И, имаш предвид на, на микро ниво. Ами на, на квантово ниво, смисъл на квантово ниво, ние знаем, точно така, да. че живеем mm -hmm. в вероятностна съсредината, mm -hmm. mm -hmm. не в детерминистична. Обаче ефективно живеем в детерминистична, когато гледаме на конкретна размерност, което нали, допълнително прави нещата Точно още така сложни промяната и на масштаба, Промяната на мащаба всъщност не е просто промяна на мащаба, а изисква фундаментална промяна на категориалния апарат, чрез М -м. който реалността се осмисля. Впрочем, към това, което ти казваш, разбира се, може да се добави най, една от най-старите критики срещу детерминизма, критиката на Хюм, за това, че всъщност причините не са причини, причиноследствените вериги не са причиноследствени вериги, а са просто навици или последователности и повторения, които просто нашия ум схваща в причиноследствени а, релации. Но а, ти си напълно прав. Но така или иначе, аз бих отговорил последния начин. Ние сме тела, които сме в макровселената и онова, което ни управлява, а, е факт. То, то е реално по своите ефекти. А, въпросът е по какъв начин тези ефекти могат да бъдат интерпретирани от гледна точка на това, което се случва в микроселената. И това изисква, разбира се, да се постави под сериозен въпрос, както понятието за детерминизъм, така и понятието за необходимост, така и понятието за липса на свободна воля. Нали? От там на след не, има такива интерпретации, които аз, впрочем, не мисля, не, не мисля, че са особено последователни, но разбира се да се свърза свободната воля с, а, квантовата, да. с квантовата механика. Квантовата и, да, са, да, да, аз да. там, особено, аз по-скоро съм, може би, турбоскептичен на, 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 всякакви такива разговори. Даже ако трябва да съм честен, ако по някое време нали, трябва да поставиме и детерминизъм и свободна воля на, на, на маста, според мен е, детерминизма по начин, по който сега го описваме, игнорирайки квантова механика, не е хубав аргумент а, uh, който да оборва конкретно свободната воля. Има много други аргументи, които са качествени в това. Имаш много по-предни аргументи, които са ти по-макроскопични. Като тръгваме от общество, от образование, от нали, локация, от биология, от генетика. От, нали, има толкова, толкова много стъпки преди това. Преди да си говорим за нали, а, детерминизъм в а, физическия свят. Но тук само искам да се върна отново а, върху темата за вероятностното. Защото мисля, че пък има нещо полезно, което мога да изговорим mm -hmm. вътре. А, а, а именно, това, че а, ние като цяло не, не можем да си представяме какво значи това нещо, в света да е вероятностен. Защото ние нямаме и добра теория за това нещо в момента. Защото имаш различни теории. Нали, имаш а, това, че наистина е. Uh, има някакъв шанс, има някаква дистрибуция на различните състояния, по които нали, може да е една система може да говорим за множество вселени, съответно, които се разсвояват при декохеренция между различни системи и така нататък. Има в момента различни теории, които някои от тях са по-дивички и други са малко по-питомни. Но в крайна сметка, каквото и да описваме, с каквото и да използваме, за да описваме вселената в момента, тя е по-странна от това, което виждаме тук на тая маса. Просто тя не изглежда по този начин. Нали, това, е, това е нещо, което се случва, когато има такива големи обекти като нас. И mm -hmm. а, само ще дам един mm -hmm. пример, какво имам предвид. Ам, ние тук знаем, че аз като поне часа за чашата, която ти при мене и я хвана, нали, в всеки случай, в който го правя това, където са там, еди колко си милиарда на там 10 на милиардна степен и проче, това, което ще се случи, е, че моята ръка ще отида и ще вземе тази чаша. И съответно, това до голяма степен обезпечава опита ни в физическия свят. И това е файн. То това ще се случи. Ама в един от тия случаи, рано това, което просто знаем че живейки във вероятност на Вселена и светно, знаеки това, което знаем за а, квантовия свят, е, че моята ръка ще мине през чашата. Това просто е така. Мисля, в момента живееме с това познание от физиката. И то по никакъв начин не ни помага да навигираме този свят на чисто социално ниво, да си mm -hmm. говорим, да водим тази приказка за. Кол колко е пропаднала физика? Mm -hmm. то това, в, в този смисъл на, на, в някакъв религиозен прочит, ето то един случай, в който един от там някакво абсурдно число, наистина mm -hmm. абсурдно число, то това е чудо. Чудо. Редка? Андресът съдба? Аз, аз бих казал, бих отговорил на това, което ти казваш, което е много релевантно. Впрочем, и аз съгласявам с него. А, с нещо, което сега ми хрумна, че мисля, че говорихме, когато говорихме за хуманитарните науки. Там нещо говорихме за а, така наречения антропик биас или за идеята за това, аз няма да го свържа с него, антропния принцип, но ще кажа следното, че смисълът е помярата на човек. Помярата на човека означава помярата на живота и смъртта. Живота и смъртта са екзистенциално познати и близки на човека през съдбата на тялото, през съдбата на гласа, през съдбата mm. на лицето, през съдбата на словото, на езика, през съдбата на предметите и на вещите. Оттам насетне, е, онова, което учредява за нас смисъл, който да ни свързва едни с други, да ни радва, да ни разкрива някакви неща, да ни вписва в някакви общности, групи и така нататък, са неща, които се случват в този макросвят. А, те са подчинени на тези му ефекти, закони, принципи всичко това, което го конституира. А, и защо трябва да се задоволим с това? Ами ще кажа следното. Има един класически аргумент срещу а, мисловен експеримент тип мозък в буркан. Идеята за това, че сега в момента ние сънуваме, че ние не можем да знаем mm. кога сънуваме, кога сме будни, че всичко това може да е симулация, ние можем да сме мозъци в буркани и така нататък. И един от много елементарните контрааргументи гласи, какво от това? Какво ще се промени? Какво ако в момента, ако в момента ние сънуваме? Какво ако сме в мозъци в буркани? Ние изживяваме ли този свят тук и сега? Изживяваме го, говорим ли, свързваме ли се? Свързваме се, правим ли смисъл, правим, правим ли политика, правим политика, правим ли изкуство, правим. Какво повече бихме могли да искаме? В този смисъл, изведнъж. Разбира се, по-сложно е тук много да упростявам, но изведнъж целият този мисловен експеримент, който иначе е много така звучащ, аз като разказвам на моите студенти и те всичките се впечатляват много нали, в това, как всъщност нищо не може да ни докаже, че ние не сме в мозъци в буркан, нищо не може да ни докаже, че ние не сънуваме в момента и че изобщо съществува външния свят. Да. В, един момент, се, да, в един, момент, това а, се, да, се, се разпада, защото се оказва, че няма значение. Няма никакво значение. Щом ние сме тук и сега, щом ние правим това, което правим, какво значение има тогава, как е устроен микро? микросвета. А, разбира се, не е така. Има значение, защото чрез въпросите, които ние артикулираме по отношение на този микросвят, ние можем по някакъв начин да усъвършенстваме нашия собствен свят. Ние можем да усъвършенстваме начините, по които ние мислим този свят, като фиксиран, застинал и така нататък. Според мен е тук, в това, което тази онтична, онтологична гледна точка, всъщност няма никакво място за понятие, за съдба, поне аз така както го разбирам. Пак ще Ти го разбираш? Че... Е, етически? Етически, да. да. Смисъл, без... И това, нали, за мен Едип е дипен, не като фигура, като етически дец. Нали, ще кажете, дърпам пам на, разговора, но това, тая детерминизъм, нали, за който казахме, че може да се огледа съдбата в него, то просто е съвсем различно лице. Това е някакъв двойник, който не е двойник. Просто няма нищо общо с детерминизма със съдбата. Но съдбата а така съм. е възникнала, стояне. Да, в смисъл, понятието, е била... понятието, за съдба води началото си от оттам... на деца, на понятието за дец. Тя е била просто онова, срещу което деца е трябвало да възстане. Разбираш, Едип е важен до толкова, доколкото той е начал началото на, на, етическия субект. То е началото на все още невъзможния етически субект. И цялата драматургия в Едип е свързана с това, че етиката не е възможна. И, и това е протеста, който аз изпитвам, когато чета той казва, това не е възможно. Дори и прошка, mm -hmm. всякакви неща, каквото и да се опитам да му вкарам, нали, да кажа, бе, все пак нали, има някаква пулка, еми не мога да намеря никаква пулка в това. Нали, и, това е абсурда, срещу който ние трябва да възстанем да кажем, не е така, човек е нещо друг, Едип. Нали, това съм аз, нали, когато го пита. Кой е етическия субект, нали, тук? колко крака имаш? няма значение колко крака имам. Аз съм деца. И аз съм човекът. ей се хомо и ниче го казва после по един много абсурден начин. Така. Но въпросът е, че наистина това, което съдбата прави е да създаде нагон, нали, някакси натиск върху, срещу който аз да стана, гледайки цялата тази работа и да кажа бе, ай си т.е. хюбриса, забележете, според според мен някакси основното динамо на етиката. Онова, което иначе се наказва в една Интерпретация на съдбата, с която ние просто трябва да спестим, нали, да не всякаква съпротива и да кажем, това е положението. Няма. Всъщност, Хюбриса е в началото на, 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 на деца. Какъв е то дец без хубрис, бе? Какъв е то човек, който няма да каже нещата, са, аз кува съдбата си? Тоест .е. цялата тази идея за съдбата, нали, която е изцяло политическа, етическа, не е, не е свързана с някаква физика, според мен, е, е нещо, срещу което аз съм трябва да възнена. Тоест най-голямата драмат, драматичност, пак казвам на Едип, е липсата на етика. Невъзможността за етика в този в в свят. Който, се, който е изцяло под на съдбата. А, Обаче, това а, очевидно е невъзможно, а, която е преходна. А, но но в един а... момент се появят герои, появяват се много други аз, хора. Аз, аз то... не съм съгласен, че не може в Едип да има етика. Напротив, а, в, Едип има, е в Едип има, има етика, но пак казвам, тя е етика на отговорността. Ако ги разделим, нали, етика на добродетелите или етика на отговорността, или етика на, на дълга, в случая става дума за понасене на отговорност, за понасене на онова, което си минал, през което си минал и за приемането на твоето собствено място в твоята собствена история. Защото онова, което е заложено в Едип Цар е историята на Едип. Историята на онова, което е било преди него и историята на онова, което ще дойде след него. Защото не случайно аз цитирах онзи, онзи стих към любовта, защото той предава на своето поколение нещо. И затова ние знаем какво ще стане с Антигона, например, и с другите му, с Етеокал Полиник и с другите му потомци. Знаем, че ще има Седемте срещу Тива, знаем, че ще има Антигона, знаем, че ще има много други трагедии, които се случват в този род. Така че, а, за мен. Това е етика на отговорността. Понятието отговорност е много важно в случая. Mm. А, и аз го виждам, виждам го като по-различно от това, което ти казваш. Аз съгласен съм, че действително той има в себе си такав, так, так, такав, такъв зародиш на бунт, на хюбрис на това, но това не може да се мисли извън приемането като лично приемане, мое приемане, като акт на моята воля в този свят. И, и само да метна да. само на нещо, което е важно за другото mm. нещо, което сега да я ще кажа, е, че все пак тук съществува някаква свободна воля. Нали? То може след това като ластик да те върне обратно към това, което ще се случи, но все пак Хората е могат. Да. и това е съпротивата. Именно това, това е да, е, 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 Аз не е. бих казал хюбрис, но съпротива повече ми харесва. Просто го маркирам, добре, че добре, това е нещо. В смисъл, когато говорим за свободна воля, не то това. Защото хюбрис е, е свърна с гордост. Е, на... Нали го говорим? Да. За... И Да. Кой си ти да кажеш не на съдбата? Това е гордост. Аз смятам, че. Даже ми, това си е хюбрис. Значи всеки етичен субект, който казва от мен зависи моята съдба, е субект на хюбрис. От къде къде от тебе зависи? Нали, в смисъл, нали, съдбата, там имаш ини нишки, ти ги опредаха, има една последната, която прави необратимо mm -hmm. това, което ти mm -hmm. казват и т.н. Тоест, нали, тъченето е преди тебе, къв си ти, нали, ти не течеш, тъчеш нищо. А, не и в, в този смисъл, да, и в този смисъл, наистина, за мен е дейната етика, която изисква някакви действия, все пак, да предприемеш нещо. Нали, окей, okay, да приемеш, да, се, да си простиш, да, някакси да се впишеш. Да бъдеш отговорен за съдбата си. Да бъдеш отговорен за нещо, което не е твое, но ти трябва да го носиш. Това не може да се, как да кажа, не може да се акумулира в правила. Тоест, една етика, която е приложна. Приложната етика как би изглеждала за, да. за Едип. личност. Нали, да. да. Но, тъй като съм метил е с ограничението да, на времето да, добре, ни, да. А, нека да отиеме една стъпка нататък. Защото не говорим все пак за, за света, който би съществувал, ако приемем, че няма свободна вора. Защото в този свят в началото, това, което казахме, е света, в който не може да има етика, нали? защото тя се определя в крайна сметка от някакви избори, които хората биха правили. Нали? Така. Аз с това приемо не съм съгласен. С което няма. А, да, защото според мен етика има, ако не я дефинираме само през а, способността ти да можеш да правиш различни избори. А, ако дефинираме етика като набор от а, правила, в крайна сметка, които са важни за едно общество, няма значение дали хората, които трябва да ги спазват тези правила, имат свободна воля да ги спазват или не. Самото им налагане на тези правила също е важно за обществото, което също няма избор освен да ги приложи, да ги измисли и да ги въведе и да ги спазва. Но съответно, то пак е продуктивно нещо. Тоест, ако си представим, че никой един от нас няма а, свободна воля, и съответно стоян утре убива а, Валю Калинов, обществото ще е много по-окей. Okay, ако приложи. в ако приложи, ако приложи в, край... е в крайна е малко... сметка законодателство, което съответно да отдели стоян Ставел, малко... защото той има интерес в крайна сметка да отдели малко, стоян Ставро от обществото. Това е политически аргумент. Тоест, виждаш, той отделя правото от етиката, защото всъщност за това говориш. Ти. Е, в сметка... ти говориш, нямаме нужда от етика, достатъчно да имаме право. Ако има норми. По-скоро аз си представям, че все пак правото ти е някакво проявление на етиката. И съответно то това е някакъв а, мем. Нали? който съответно определя, че това е важно нещо за обществото. Идеята ми е следната, че а, нали, без значение дали той е имал или нямал опция, обществото има прерогатив, то печага да не е там. Но тук се появяват множество различни степени и казуси. Как той е извършил това, което е извършил. Mm -hmm. По един начин той би го извършил в това, което се нарича предумисъл, в... а по съвсем друг начин би го извършил в това, което се нарича непредпазливост и така нататък. Благодаря ти за този коментар и според мен е, това Имаш е... отговор сигурно. За да ми благодариш, значи имаш отговор. Не, защото това според мен е много, много интересна импликация на, на цялата тема за липса на свободно и Това, което сме си говорили и преди състоян, а, нали, Ако ние се опитаме да минаваме през призмата на нали, с хората нямат избор да направят това нещо. Ни, както с тъпия пример за имаш тумор в мозъка, който те е накарал да направиш това нещо. И то, нали, то тумор е цялото нещо. Нали, съответно всичко има някакъв предикат защо да свършиш даденото нещо. Тогава а, да говориш за умисъл или съответно да говориш за някакво наказание вследствие на това, че ти си го направил по един начин, а не по друг начин, но резултата е един и същ. В някакъв смисъл е нонсенс. По-скоро, а разговора, който мога да се води е дали това нещо, което се е случило, нали, е нещо, което този човек ще прави отново, дали ще има шанс да има някакъв рецидив. И в този случай, тогава трябва да се види дали този човек трябва да е част от обществото или не. Не, не. не си прав, защото очевидно заскобяваш това, което се нарича интент или интенция това или намерение. Ще. Защото, нали, ако Ама, приемеш... Защо им... го заскобяваш? Очевидно, той играе тогава, когато аз предвиждам и искам и целя настъпването hmm. на определени злотворни последици и по съвсем друг начин е ситуация тогава, когато аз без да искам извършвам нещо и тези последици настъпят. Без аз да ги предвидя, но трябва да ги предвидя и така нататък. Това трябва да има отношение спрямо индивидуализацията на наказанието. Иначе би означавало, че аз бих бил осъден несправедливо. Не съм съгласен. Сега, ако говорим за случаи и случаи. Да, да, но тук по-скоро адресирам това, което ти е Retributive Justice. Съответно, ти да накажеш някой по-сурово вследствие на това, че това, което си направил, има съответно хора, които са пострадали от него, има семейство, което е. Това е moral Това е правен късмет. И съответно. Този тип морален наистина късмет в този контекст не би следвало, ако сме приели а, аксиомата, че няма свободна воля, да играе някаква роля в взимането на решение относно отсъждане на хора. Виж сега, да, така има някои има формални, има резултативни престъпления. Тоест, ако престъплението е резултативно, обикновено по непредпазливост всичките са такива, а, нали, ако няма резултат, си имал късмет, че въпреки, че си гръмнал mm -hmm. тук, нищо, нищо не се е случило, няма да накажат. Но това е въпрос на наказателна политика. Това е сложно. Не може да го говорим общо. Трябва да видим конкретните неща. Е към кое, mm -hmm. там се говори за обществена опасност, но някъде си прав. Нали. Все зависи колко обществено опасно и съответно ще го превърна в резултативно или в формално престъпление. Тоест, ако нещо супер опасно, Гърмиш в детска градина с на, калашник. Не, ми дори нищо да не направиш, а бе хубаво е да лежиш в известно време в затвора. Не, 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 не нищо. Ма то никой да. не пострада. Аз се гърмиш. Не кота, съм специалист, ама да. е да. Тоест, това е въпрос на преценка, нали, в крайна сметка новината е много важна mm. част от аргументацията. Е, тя е невъзможна без концепция за свобода. И най-вече, свободата е, как да кажа, вторичен продукт. Тя е сурогат. Всъщност, определящо е деца. Първо трябва да дойде деца. Някой, от който зависи. Т.е. някой който да се изправи срещу съдбата и да каже не, т.е. първо ти трябва етическия хюбри, след това е юридическата аргументация за вината ти. Mm -hmm. И за да дойде ето му трябва душа. Значи няма някой който да е виновен без душа. И затова е толкова важно и, нали, и в хиляда други се занимават с това изготвянето на субект на западната да. ли, а, философия. Нали. Трябва ти да деец да богат вътре в душата му да има много неща. Не една сянка на омир, нали, душата, лето нали, просто изчива и изчезва. Трябва една богата душа. Ма много, ако мое 50 части да има е то супер. Есть, ти искаш да кажеш, че да не може вината да, okay, да. е. Окей, т.е. ти искаш да че не можеш да си представиш свят в който, съответно, да няма дейци да в смисъла на това, което казвам. Няма да има право, няма да има етика. Защо? Безмислене. А да, е смисъл, това, което ние описахме преди маничко, практически имаш. Окей, не ги наречи право и етика. Е ги право прим, етика прим. И съответно, практически те пак вършат същата работа. Не ние, не знаем, че, ние не знаем дали те вършат. Ние не, знаем дали те вършат работа. Това е Ето, не знаем дали в момента не ги вършат. В, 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 какъв смисъл? Защото ние не знаем дали сме в една или в другата ситуация. Мисля, ние в момента а, нали, тръгваме този разговор без рано да имаме конкретно мнение тук на тая маса, дали живеем в обстоятелство, където ние имаме или нямаме свободна воля. Еми аз смятам, че ние приемаме, Точка, приемаме, е приемаме, че имаме, това е достатъчно. това за да е достатъчно да, да се произведат да всички ефекти, за, достатъчно и за правото да работи. Приеме го чисто вербално, но практически да ли го имаме, това вече е някаква... Това е нещо, е, което... Е има ли значение? Има ли значение? Защо? Защото, защото виждате, последиците, ако приеме едното или другото, са различни. Импликациите, които си тия в право и в етика, са различни. Начинът по който ние бихме съдили хора е различен. И съответно, има импликация. Според мен, обаче, така описано от теб, начинът в който бихме, съ... бихме съдили хората при етиката при и правото при е много по-непрецизен и много по-... -много няма, по, -непрецизен, по -непрецизен, да ги няма смисъл да, Само да ги ако Развиваш, завиваш. Има смисъл в контекста на това, дали имаш едно по-здравословно общество. Имаш смисъл. Смисъл, смисъл тогава. Ама те... добре, ако един, човек, е на... ако един човек ти каже, че Ма не, аз не исках да убия този човек. Смисъл, mm -hmm. аз не исках да го убия. То стана, но аз не исках. Раз, да смисъл, няма значение. Ти си обществено опасен. Защо? Защото това, което си а направил, а е имаш, обществено опасно. Тогава опасен. може да имаш обективни критерии, в крайна сметка, за това нещо. Тук не говорим да осъждаме хора, които съответно не са били виновни за даденото нещо. Но тук говориме конкретно да няма присъди, които са отъжнени вследствие, вследствие на фактори, които са ти. Нали, до голяма степен въпрос на късмет. Ама той това и сега е, е, така. Ама любо, той сега е така. Това се нарича индивидуализация на наказанието. Всеки един съд наказателен е длъжен да вземе предвид всички отежняващи или отекчаващи вината обстоятелства или фактори, смекчаващи, за да може да ги балансира и на базата на техния баланс да изготви присъдата. Да, и, и няма как да е обективно това. Трябва да има вина. Тоест, mm -hmm. субекта, деца, субективното не може да има нито етика, нито, нито право, би, математика, статистика, всичко може да има, но просто няма да има смисъл от цялата Но ти темата етика. за вината само с индивиди. Ти връзваш... С деца. Да, ти... и с деца. Вина тих, без нататък... няма. Да, да, има смисъл. И това е... Без, деец деец вина. без вина. Това <laughs> също е разказ. Не <laughs> <Това laughs> <разказ, laughs> <това laughs> е разказ, бе, това е начинът по който работи етиката и правото. И то в наказателната част. Който също работи с разкази. Много любопитно, ми то всичко работи с разкази. Абе, така е, съгласна съм. Е Светлът разказа за Ставро го е казал, че всичко работи с разкази. А, да, да, аз. Крайна сметка, да. нали, това, което аз ви давам в момента, да. също е друг разказ, който. Да подава начин, в който може да работи това света. Ние гледаме генеалоги, Любо. Ние не гледаме някакъв, как работи света, а гледаме как нали, е започнала идеята. Хората са uh -huh. говорили по тези неща. Някакви митове, някакви разкази. Гледали са, иди, плачали са, чули ли са или пък са го... Вика, бе топа. Какво... Всякакви коментари е има, Разбираш? Uh -huh. Това са 2-3 хиляди години, па и много повече, в които хората са мислили как точно да организират а, света около себе си. И в крайна сметка са стигнали до съвременното наказателно право, да речем. Uh -huh. В което нали, съдбата не, е моралния късмет, да, би могло да е това. И, и тя също е отчетена, но преди всичко на преден план е изваден нали, един нов Едип, който е с много сериозен хюбрис и е казал, от мен зависи. Съгласен Искам съм. да видя какво се случва в главата. И това почва едни ни неща, а, обследване, какво да, се да, случва да, в тази тиква просто на... Да, това е човек, много сложно. Виж. Е смисъл. Да. Се, само да кажа, появяват се някакви много по принцип каверзни категории, като обществена опасност, като обществена опасност mm -hmm. на деца. Това, което и Фоко да. говори, конституират се цяла категория индивиди, които се наричат анормални индивиди. Започват се пишат психологически експертизи да се правят на тях, да се гледа в детството им. Всичко това е една да. цяла властова, огромна механика mm -hmm. в... е от 17 век съм. Да. Но проблема с генеалогията е, че по някое време все пак тя би сблъскана с реалността. И, и ние го виждаме на много различни места, защото ние сме работили с генеалогия в много места, в които по някое време сме ги обективизирали. Примерно, нали, дълго време сме а, атрибутирали начин по който работят заболяванията на серия различни неща. Нали, съответно, там дали ще е на духове, дали ще е там на некви а, конкретни сили, пък е, какво си пък изпускане на някакви течности и така нататък. И оказва се, че не работи по този начин. И Тая генеалогия, която сме формирали в продължение на хилядолетия, най-вероятно, не е толкова добра работа, като това, че сме установили, че има едни малки газости, нали? където спият и ни инфектират раните, след като се нараниме. И съответно, изведнъж, цялата продуктивност на тази генеалогия, която съм сигурен, че някой изходно е аргументирал към този момент, Нали? не, смисъл, това, към този момент някой е казва, да, да, ма, ние знаем как работи това нещо, а е била заменена от а, другия разговор. В смисъл от новия наратив, но... който обаче все пак е имал някаква база в физическата реалност. И съответно, на мен, по-скоро коментарът ми е в този случай. Ето, аз съм сигурен, че всеки ще каже, че не, е различно. Но, не кажем, а, когато, да го когато, го а, се осланяме само на генеалогия, това е риска. Мисля, не казвам, че може да си прав бе, може да си прав, но риска винаги е там, когато решиш само за настъпване и наслагване на наративи. Там е работа, че вината не съществува. Разбираш ли? Mm -hmm. За разлика от болестта, която тебе като боли някакъв вирус, който ти не го знаеш, ще нататък в този момент го откриеш, ти си вината валя, не мога да откриеш. Ти си убил Валю. Еми дарай, ма, не ме интересува, мен ме интересува вината. Ние мислим за убийството на Валю през моята вина. Това е нашия ключ в който говорим. Психологическа връзка, умение да се това е отношение психологич... отношението отношението към на деца към деянието. към <сълт> извършеното от него да. психологическо отношение. Обществено, обществено което да. На, да. А, така че това, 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 това не мога да откриеш. Разбираш, ти не мога да замениш нещо обективно. Той е в центъра, в сърцето ти, на наказателното право, начина по който то мисли, в сърцето си то има едно нещо, което не съществува. Няма. С какво ще го замениш? Ти като замениш, убиваш правото. Да, ще го замениш нещо друго, но това не душе е туши, право и е етика. Е, ми, добре, а, аз аз а нямам проблем това това с да, че... това, това да кажем, че е да. право. Прийми, не, не, етика, няма нищо общо. Просто аз, няма да е право. Аз, аз искам да кажа: да, аз, е. аз, искам, аз искам да кажа нещо друго. Това, за което ти говориш, а, е валидно тогава, когато ние имаме някаква яснота а, по въпроса за това. Няма да влизаме тук в подробности какво е отношението между психиката и а, тялото, между мозъка и ума. А, това е вероятно един от най-големите, може би най-големия въпрос на философията. Влизаме в разговор с дуализъм в такъв случай? Ми не, не знаем за какво е. Може да дуализъм, елиминативизъм, логически бихевиоризъм, може да са монизъм, аномален монизъм и така нататък. Ние не знаем за какво, за какво говорим. Функционализъм. Това е един от най-сложните въпроси. В воля е пряко свързана с въпроса за отношението между тяло и съзнание, тоест ако ти казваш, ние всичко това може да го приемем и ти даваш един пример, който е такъв елиминативистичен пример. Нали? Уди наред сме смятали, че болести са причинени от духове, mm -hmm. в един момент става ясно, че те са причинени от бактерии. И теорията, модела за духовете отива в кощето за Букук. И то конкретно в контекста на, това, че е въпрос на натрупване на разказ. Елиминираме смисля. го, добре. Но ако ние трябва да елиминираме свободната воля, това означава, че ние трябва да елиминираме изобщо отношението, всяко едно възможно отношение на човека към неговия зобикален свят да елиминираме искането, желанието, убеждението и така нататък. Защото с тези категории, с категорията вина и с категорията ам, ам, останалите юридически категории, с да. интенции и така нататък, си отиват и тези категории. Така? Желание, убеждение. Ами да, ама по ма, е много трудно. По който... ама, ма, е да, много е трудно да, го, елиминираме. Това смисъл, да, то е контраинтуитивно. Абсолютно контраинтуитивно. И Макар, ма, че някой причина... Че причина каже, че това е фолк психология. Нали? И, че има причина, в крайна сметка, ние, когато говориме с вас, не ни да ползваме тази лексика, защото то, това е някаква и културна предопределеност. което повеже, няма е, че опция, тя работи. да говорим. Ама освен това тя а работи. Никой не спори, че работи. Мисля, работи в контекста на това, което ние сме свикнали. А кой контекст? Какъв друг контекст ние имаме освен този? имаме този контекст нашия, човешкият, на нашия свят, контекста, който сме създали. Контекстът, който може да е свързан все пак с обективната истина. Ако да в... се окаже, обективната че Обективната съсък... истина е иллюзия. Е, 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 айде. Обективната истина. И... И... Айде да ви прочитам, и... ако избяга, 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 от реалността. Дайте този, разговор, няма да го, да го приключим иначе. Ма да, къде е обективната истина? Да го... там ли е? Е, там. Това е обективната. Това не е обективната истина. Това е чаша. Това даже не е чаша. Даже не знам какво ми сочиш това нещо. Виж сега как се решат нещата от Макиявели, колко просто ги е решил човека. 50-50 сега. Знам, че мнозина са вярвали и вярват, че нещата в света се направляват от съдбата и Бога, тук ще вкараме любоче и от но, но, природата, по такъв начин, че хората със своето благоразумие са безсилни да ги изменят. И е по-добре да се оставят в ръцете на съдбата, вместо напразно да се мъчат да ги предотвратят или изменят. В нали, смисъл това е, ето съдбата, просто в ръцете на съдбата се остави. Just do it! <laughs> В наше време това мнение се поддържа още повече, защото станаха и стават всеки ден големи промени, въпреки всяка човешка предвидимост. Това се едно за вчера говоря. Климатични промени. Дори аз самият, когато Вечната съм разбирал. на класиците. Да. Аки okay, Дори аз самият, когато съм размишлявал, това са е пет реда, разбираш, първо главата се казва, това е 25-та глава от на, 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 князът владителят Какъв дял има съдбата в човешките дела и как може да се противопоставяме? Не е ли? това е въпрос, който ние обсъждаме, в крайна сметка, допреди малко? Дори аз самият, когато съм, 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 съм размишлявал за тези промени, съм склонен да приема това мнение. Все пак, понеже нашата свободна воля не е мъртва, мисля, че съдбата има дял в. Върху половината на делата ни, и че друга да, така 50-50, и че другата половина или приблизително толкова, говорихме за приближение, управляваме ние. Аз бих, и това е много хубава метафора, между другото, е, ти кажеш разкази, ето ти един разказ за съдбата и за свободната воля. Mm. Аз бих оприличил съдбата на буйна река, която като придойде, залива равнините, събаря дърветата и постройките и разрушава единия бряг, а върху другия натрупва нанос. Това е много хубаво за наноса тук. Без някой да може и да смее да се противопостави на бясната и мощ. Това разбира се съвсем не пречи на хората, когато реката се тече спокойно. Ето го тук раждането на деца, вината и цялата работа. Да издигат защитни стени. Ето, разбира се, че е част от този разказ. Та хората в спокойните дни да издигат защитни стени и наспита когато придойде да не може да причини никакви пакости. Същото става и при съдбата. Тя проявява своята мощ, когато не среща съпротива. Аз това ви как, на, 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 акцентирам върху това, че етиката е тая съпротива. Ето, това е нещо, което ни прави различни. Тая е съпротива. А, това е много важно. Аз благодаря, на стоян, че го прочете и се сети. Действително фундаментален пасаж за западната политическа теория. Само, че с едно малко оточнение. Едно малко тази съпротива ще намери своето наименование у Макиявели като вирту. Това е думата, която означава добродетел. Mm. Само, че има една малка, но много съществена разлика. Това не е добродетелта, такава каквато ние я познаваме от Платон, Аристотел или Сократ. Това е онази добродетел, която много години по-късно ще бъде наречена макиавелизъм. Mm. Това е онази добродетел, която е свързана не с това, как нещата трябва да се случват. Гледна точка на някаква абстрактна нормативна система. А как нещата в действителност се случват от гледна точка на човешките интереси и тяхната множественост и противоречивост. Това е една добродетел, която е добродетел на а, Ще използвам а, от, Живата етика, на симплификации. Както ще използвам симплификации. Това е една добродетел на. Следването на собствения интерес, на цинизма, лицемерието, а, премерената жестокост. Това е една добродетел, която а, не се притеснява да си отцапа ръцете с кръв тогава, когато трябва. Това е една добродетел, която тогава, когато се наложи, тя ще сложи а, отрова в в храната, в блюдото и ще го поднесе на онзи, с когото до днес сте били в съюз, а утре той ще бъде твой враг и ти ще го убиеш, ти ще го отровиш. Това е онази ренесансова добродетел, която mm. в някакъв, някакъв смисъл намира своето въплъщение в фигури като Чезаре Борджия например и mm. други такива ренесансови фигури, включително Лоренцо Великолепни. Тоест mm. .е. хора, които безогледно безогледно хващат съдбата в своите си ръце и започват да правят политика. Това е това, което се нича реал политик. Съобразяването на обстоятелствата, съобразяването на множествеността на човешкия свят, следването на интересите и със сигурност това, което Макиявели нарича добродетел, ще бъде и онова, заради което Макиявели ще си спечели тази тъмна слава, която и до днес в крайна сметка той има. А, аз не съм, не го казвам пеоративно за Макиавели или в, критически тон, но казвам да, да отчитаме, призовавам да отчитаме тази специфика на съпротивата. Тя е твърде различна от това, което ние имаме в класическата етика на Аристотел, например. да, едните са герои, това е лъва. Той ги също го прави тази е лисицата. Той си има е това на съпротива. Да. Може като лъв да се съпротивляваш, може и като лисица да се съпротивляваш. Може да си като Одисей, в крайна сметка. Има го и в гръцката, гръцката литература, да наречем. Да. Тъй като започнахме сериозно и вископарно и с а -а. много е, да, сериозно... един стоик преди да, да прочетеш това, което разбирам, че да. не отиваш нататък. Овач. искате ли да паралелно... <сък> как <сък> да го направим? Сенека, Сенека, ще го четем ли? Еми, ми, не, не е зле Сенека. Айде, да... прочети го давай. и после ще прочетем бомбата. И ще завършим, завършим с... Uh... как се казва, После, после. Добре. Добре. Uh, само да кажа едно последно да, изречение всъщност съдбата е свързана с наистина аз много харесвам тази мисъл на Стоян uh, съдбата е свързана с деца и с субекта говоренето за съдба ни показва всъщност как от начало от една абсолютно безлична порядъчност, Безименна един на да. маса, един безименен ред, в който, анонимен, в който ти си захвърлен, а, където нещо ти е отредено, където нещо ти се пада, това е значението на Мойра, примерно, uh -huh. постепенно се достига до едно ниво, в което човекът и субектът постепенно се еманципира от полиса, от социалното, от така нататък, през елинизма, да кажем, и в един момент той се представя като едва ли не а, истински господар на това, което е в него, на своите собствени способности. Той си и взима своя дял, а не му той, взима, дават. той взима в собствените си ръце mm. своя собствен дял. И е много интересно, че в, а, по време на елинизма ще, разпро... ще се разпространи изключително много понятието за тюхе, което почти винаги е свързано с щастлива съдба. Това е съдбата, която те ощастливява, която ти дава възможности ти да се издигнеш, която ти дава възможности ти да напредваш, която ти дава възможности ти да твориш и да правиш себе си. И забележете, а, отделно, че съдбата има връзка с природата, с на природата и така нататък, за което говорихме през 12 век. Но съдбата изглежда е свързана по този много специфичен и диалектически начин и с самоутвърждаването на човека, което mm. всъщност е пар екселанс парадокс, защото съдбата е онова, което деперсонализира човека. Изначално това, което, което човек mm. е подчинено, това, което заробва човека, онзи ред, в който няма измъкване. И в един момент, постепенно, постепенно се оказва, че всъщност човекът се превръща в ковач на собствената си съдба. Това, mm -hmm. впрочем, го има и у Хераклит, който е първия, който казва, че демонът на човека е неговият характер. И това е връзката между съдбата и характера. Така mm -hmm. че, интересно е този преход от нещо, което ми се пада, Мойра, нещо, което ми се полага по жреби, тоест, извинете, нещо, което ми се полага, Мойра, нещо, което ми се пада, Тюхе, по жреби, и накрая нещо, което аз самият правя. И това правене е свързано и с начина по който човек може да намери собственото си място в света, което е много важно от гледна точка на стоическата етика. И аз съм избрал един пасаж от Сенека. А, мисля, че той е много показателен за това, а, как се мисли съдбата в елинизма и съответно, как може да се мисли съдбата в нещо, защото в Скоби казвам, че сигурно всички знаем, може би трябва да направим епизод за това, как стоицизма изведнъж се превърна в толкова популярна философия. Да, момента, Тя но... се превърна в нью Age. Стоицизма стана нью Age. Сенека, Но, е модерна, редом до, да. Сенека е редом до някакви абсолютно shit автори, New Age, което е парадоксално. <laughs> нали? Марка, Марка Врели и Сенека и yeah. някакви автори, които ти казват Но, как, да се оправиш, как да се да. оправиш. То именно за това има джобни издания. Включително <laughs> и на български започнаха да ги пускат. <laughs> Ето ся. какво казва в нравствени писма до усилии. Зимата докарва студ, ще се мръзне. Лятото връща жегите, ще се потим. Нездравият климат разклаща здравето, ще се боледува. Някъде ще ни пресрещне див звяр, другаде човек по-опасен от всички зверове. Нещо ще ви бъде отнето по вода, друго от огън. Не можем да променим това положение на нещата. Това, което можем е да се въоръжим не случайно е тази дума, с висок дух, както подобава на достойния мъж, за да понасяме храбро случайностите и да сме в хармония с природата. Тук и жената трябва да включим, разбира се, на всяка цена. А природата управлява царството, което виждаме чрез промени. След облаци небето се разведрява, след затишие морето Започва да бушува, ветровете ввеят туф един тув друг, едни небесни светила изгряват, други захождат. Вечността се състои от противоположности. Трябва да нагодим духа си към този закон. Него да следваме, на него да се подчиняваме. Каквото и да се случи, да смятаме, че е трябвало да се случи и да не хулим природата. Най-добре е да търпиш това, което не можеш да поправяш, без мърморене, да следваш Бога, под чието ръководство става всичко. Лош войник е онзи, който озвайкане върви след пълководеца. За това да изпълняваме заповедите с готовност и усърдие, да не дезертираме от този прекрасен порядък, в който е втакано всичко, което ще преживеем. Да се обърнем към Юпитер, чието кормило направлява тази грамада с изисканите стихове на Клеант. Позволявам си, по примера на Цицерон, а да uh, позволявам си по примера на Цицерон, мъж най-красноречив, да ги предам на нашия език, т.е. от гръцки на латински, клиант е древногръцки по случай. Ако ти харесва, приеми го благосклонно. Ако не, знай, че съм следвал примера на Цицерон. Две точки. И сега стиха на клиент, който е философ, не, не поет. Води ме ти, творец на всички висини, където щеш. Готов съм да се подчиня. Без друго следвам те принуден на това, що сторил бих без тон с добро. Съдбата. Тя те води, щом поискаш, влачи, щом не щеш. Така да живеем, така да говорим. Предопределението да ни завари, подготвени и на штрек. Велик дух е този, който му се е отдал. Обратно, малодушен и недостоен е онзи, който се противи, опреква световния ред и предпочита да поправя боговете вместо себе си. Трябва да се аз тая проща тая простия след това, така Сега е, си ти, няма как. Кой, за квото е учил, бе? <съща> Хора... Това е съдбата ти. Не, някакъв лек преход мога да направиш. По-скоро ще ви насоча а, във вашето свободно време да прочетете част от песента на Черно в Реже е, е, Деонощен е. магазин, което започва с а, Съдба, съдба, защо си тъй жесток. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.